This one class me all of the way there. I forgot my phone in the bus. I'm gonna got back and I'm gonna record everything. This way here. Yes. Alright, here. Надо все запускать, чао. Чао, пишите вам. Я пишу, я так учил. Now we're here. Now we're this place. Is this much better? For me, it's much better. I can see now. The green grass. I can see this in 50 years. Oh no. No water. Need water. I need water. I'm sick. Sorry. По двама. Ама не бяхме първи. Айде стига, само се разплатят. Айде, Тони, я послушай. Саша ви снимам и да ви изпратя на родителите. Я къдеше за старт. Ай, тук заставете до там. Бързо, втори клас е тук пред класа, да дадете да ви снимам. Бързо, тук бе, някой може да си. Yo, what the hell? Елате тук да ви снимам първо, бързо, деца. Бързо се наведете тук. Айде! Втори клас да се наведете в табелата. Let's get this far. I'm gonna go cross it. Не може ли някога да си отзад? Не остави. Чакай, още България. Ти ме сини. Понеже се бабон. Чакай долу. Елате тук отдолу, не ми се там, не ми стойте, не се. Абе, деца, като се качвате. Бързо, Йоанчо, идвай тук. Бързо, идвай тук. Бързо. Я да ви видя. Елани, Йоана, по-насам. Виждате ли всичките? Зеле! Сирене! Зеле! Сирене! Там при та мечка, бързо и там. Бързо! Оп! Мечка! Сука, бял! Йо! Махай се мечката да се вижда. Брат, аз нямам карта без смукане. Айде, вие така. Ти нямаш карта да дадеш. Тони, ела тук. Хващаш и ни така. Махтете се мечката да се вижда.
Ники, махти се от премечката да се вижда насам. Ники. Ей така, хващаш ли или не? Хайде сега. Зеле. Хващаш ли всички Лия? Зеле. Айде, много добре. Let's go like Please this thing now. Us! Need to go to the toilet. Need to pee. Извинявайте. Аз. Брат, сериозно ли? Аз съм да отида на туалетна. Защо си с префарбата? Защото не знам. Какво не стоиш? Аз ми я показаш колко време. Айде, аз но. No! Almost that toilet papers just fall out. Right now they just unlocked it. Няма. Ружа, влизам в мъжката. Добре ще ти държа. И няма да ме напикал. Внимавай. Ружа е в мъжката. Ама то никъде не пише да е. Няма крипички. Alright, guys. Grab our backpack. Alright, now we're going outside. You're gonna see a big muscle bear. Yes. Whoa. Whoa, this is kind of cool. Whoa. This is... Ана, хайде, идвайте бе. Let's go. Хайде бе. Бързо. Go, people. Where's the bears? I can't... О, там една мечка! Мечки! Не викайте! Там има една мечка. Там. Ето, виж ли как мърда там? Не му се карам. Стига повече, остави го. Ти какво си го хванал? Остави го да ги гледа. Я стига ти не се обаждай. Я не се обаждай ти. Гледайте ти страхата къде ходите. Така, добре ли си парк за мечка Белица? Да ви дам малко There are some kind of bear meat. Слушайте сега. преди да започнем. Паркът е създаден през 2000 година от фондация Четири лапи и фондация Бригит Бардо. В момента имаме 15 мечки, които са разделени на 7 отделни сектора. Въпрос на късмет е колко от тях ще видиме, тъй като паркът е голям 120 декара, така че те могат да бъдат абсолютно навсякъде. В момента, в който видиме мечка, спираме, давам ви малко повече информация за нея, след което продължаваме. Ако искате да видите повече мечки, моля ви бъдете по-тихи, тъй като те се дразнат от шума и бягат. Така че от вас си зависи. Другото, което е,
малко повече правила. Може да пипаме мрежата, но моля ви не бъркайте вътре, тъй като вътре протича ток. Това е доста важно. Не дразнете, не хранете животните, не тичайте надолу по секторите и стойте зад мен, за да мога да водя аз групата. Разбрахме ли? Не пипайте мрежата. Ток има там. Чухте ли ме? Не се допирайте. Какво искаш да останеш на мрежата ли? Нека, защото ще се ме пита за мрежата. Я втори клас застанете тук. Издрайте, стройте се да ви вида. Я да вида. Айде бързо да ви вида. Двама, стой, четирима, шест. Let's go. Let's go, my friend here. Bro, say your name, bro. Oh, no, yeah. Okay, whatever. Oh, what the? Dude, this is the steepest place on earth. This is the steepest place on earth. Alright. What is it? Electric fence in the touch. I almost went to. Oh, yeah. Oh, yeah. Tripping these square holes, bro. Oh, crap. Oh, crap. Oh, crap. Oh, crap. Oh, crap. Oh, no. Oh. Ето първата мечка. Бе! Мечката, виждате ли? Ето я. Така, деца, отляво на вас имаме мечка. Мечката, която виждате отляво, се казва Дана. Дана е на 32 години. Тя е бивша танцуваща мечка от село Ягода, област Стара Загора. В природната мечките живеят до 20-25 години. При нас най-възрастната е на 35, а най-младите са на 9 години. Може да снимам? Не. Дири, никъде да снимам. Ето нещо си намери ябълка. Ябълка. Look how beautiful it is. Look. Wow. Right, that thing is massive, bro. Like, there's no place to screenshot, but I still take that. That's easy, though. Let's go. I'm showing you all of these kids are 9. 9. 8 or 9. Затворете тия телефони и ще се пребиете, гледайте си краката. Yeah. Any bears? Няма да се събуди, няма смисъл да викате. Това е, иначе това е Мима. Мима е на 28 години. 28 година. Години спи. Тебе! Не мамите се, бе! Нищо не виждам, бе! Нищо не виждам, бе, смотаняци! Абе, не ти! Как, бе? Не пипай мрежата, бе! Не пипайте мрежата, ще ви хване то. Вижте се завърна. Там те класата. Иска да се А къде е мечката, бе? Никъде не виждам. Майде, слизайте, де! Айде, бе, тръгвайте, най-големи трафични хора! Стига, бе, хора, бе! Where is it? There. Я бавно ви тичайте. Ма викам, гледайте в краката, бе, може ли там на площадката да падне? А да го видиш кога за сторина. Ето сега ще тичаш. Не, бе, аз. Тук има барове, които ни казват какво представлява една баровна мечка. Сега като се събереме, ще ви кажа малко повече.
Нека само да събереме групата, за да не се повтаряме. Няма, това е къщата на мечката. Това е барлогата. Това, което виждате, И тук къде спи, ето го. да. Значи тази дупка, която виждате отляво на вас, това е една естествено направена барлога от нашите мечки. Те сами си ги правят и спят зимен сън вътре в тях. Спят от 3 до към 6 месеца зимен сън и всяка една барлога започва с тесен отвор, но навътре стига дължина и ширина около 3-4 метра. Винаги ги правят под дърво и винаги под наклон, за да не се наводни самата барлога. Знаят къде да направят. Да, много добре знаят къде могат да се направят барлога. Като венци. Само като венци. Alright, that's the bears. That's a bear house. Тук сме видели само Дана. 1.1 km per hour. This is nice. This is good. Dude. Could you see? Oh my god. Абе, никой. What a weird number. Не слушате да Абе, ще ставите не ти пътя. Ето пак пипа. Вие както е сега ти души на лице. Никой не те вижда. Any bears? No. No bears. No bears. You're safe. Hopefully I make a lot of the last one. Just ну таки ничего. К нам блин и не лазил. Apple. Oh, these tomatoes. Кошчето е тук, бе! Why is it so much? Нямахме време. Аз ще дъсна ръчичка. Кризи си пари. Wow, А е тралоза. Ядете домати, краставици, полезно ядат. А ние не само това и какво правиш, бе? Карам камък. не бе, е този е. Damn, God, there's this thing so Did he just poop? Oh, spit poop. Look at how nice it is. Dude, Mom. Ooh. You see me shit? Да. Абе, Еми се ходи по стъмното, защото че са блок. Ей, то се отряза. Guys, dude, these normal are spidey, bro. Not these with holes on them. Ай, трябва без смута някъде. Няма да чакам тук за 5 години, бе.
Да, знаеме. Дора, кой те мъж трябва да скаже? Абе, Кой те мъж трябва да скаже? Няма пак да си рискувам това. Аз казвам. Да, след тебе. туди момички. Айде. Ама, как бе, то Адриан сам спира. Продължите. Не може ли да си шепнете? Бе? Не. Има мечка. Тя ще избяга. Ама долу ще спреш ли да буташ? Не, ако... Oh, actually, show me you get finally off the longest stairs in the game. Пак се прибих. Do bear. Do the bear. Bear. Лицето му е почти бяло на вечката. These meters. Okay. This is much better, guys. What do you want? Oh, there. Oh, God. Oh, look at this. Look at this. What is it? Ja, die braune thing, braune thing. Look, look, look. Look at that bear. Look at it. Така, отдясно на вас мечката, която виждате, се казва Маринка. Маринка е на 30 години. Тя е бивша танцуваща мечка. По-интересното Look at him, he's so cute. И бели. те са и една идея по-бели от останалите мечки. Oops. А отляво на вас може да видите там долу в дъното има още една мечка, какво става. Тя се казва Ива. Ива е само на 9 години. Ива я спасихме от Северна Македония. Намерихме я в задния двор на една къща, държана като домашен любимец. И по-интересното при нея е, че ние установихме, че тя е напълно глуха. Да. Hello. Ако искате, може да я видиме, Ива, малко по-отблизо. Yeah, Но имайте предвид, че надолу няма да ходим. I'm gonna get a closer look. Продължаваме надясно и започваме от къща. You're gonna get a closer look. Which way? Can you go this way? That way. From the block. By a tree, man. Ива. Може да срещим. Ама другите не чуват. There's a bear. Oh, bear's there. Because of all of the glass. Надолу не ходете, деца, надолу няма да ходиме, да знаеш. Продължаваме нагоре. Look at it. Look at you. What? Let's go. Me too.
Да не това е робот. Мари, бе. Това са Марка. See that thing? Марина. Да, сега ще ви кажа малко повече за See that храната, thing? която издаваме и продължаваме. Така ли? Така, ставайки от зимен сън, говориме за пролетта. От няколко дни до към седмица те не ядат абсолютно нищо, след което започват да ядат прясна трева. Ние ги захранваме с от 1 до към 5 кг храна дневно. Лятото стигаме от 5 до към 10 кг и есента, отново преди да заспят зимен сън, стигаме до към 15-20 кг храна на ден на мечка, като ги храниме 2 пъти дневно и храната основно я хвърляме през оградата. Ядат сезонни плодове и зеленчуци, риба, пилешко месо, всякакъв вид ядки, мед, общо взето, каквото ядеме ние хората, могат да го ядат и мечки. Това е относно храната. Така че, ако сте готови, имайте предвид, че започваме изкачване. Да. Алина. What is that for? What is that? Please don't want. Smoking is cool. Won't feel it isn't pianos. Don't jump over the fence. I was gonna do that. Oh, this is gonna turn into an hour long. There's billions and billions of rocks. Oh crap! I almost fell. Oh. Много е сложно. А влакчето на улиците не мога да се кача. Аз искам много. На батутите до край да скача. 45 degrees, like 50. There's like 90 degrees. Не ми пука. There's 90 degrees. Or 90 degrees. Then they're going to turn into 360 degrees. Not Celsius. Not Fahrenheit. Not Kelvin. But Това изобщо не е трудно, нали, Тонка? Боби, може ми вземеш това зеленото шише. Зарики, който си има глупости в джунглата. Thank you. Айде, чао. Пак ти я като видим. I know this thing's gonna be an hour long. Almost! Almost! Yes! Almost!
almost to the top. Yeah. Seriously. I've been walking for like 3 minutes. I've been walking so long. Stairs. There's stairs. Don't tell me we're gonna take the stairs, man. Yes. Yes. No, I'm overheating. My skin is overheating. Ти се качваш ли в тази стена? За Катерина? Да, аз на всичко азиато. Спрете, почиваме минутка-две, събираме групата и продължаваме да го спускаме. Да. Ти ще карта. Аз не нося нищо. Ти телефон носиш ли си? Аз да. Dude, I'm out of. Dude, I'm so overheated, man. Dude, look at that short film. Tra-la-la, tra-la-la. Dude. Dude, I'm so thirsty. Dude, I'm so tired, man. So sweaty. Просто ви събрах да починете минутка-две и продължаваме да говорим. Dude, I'm so tired right now. Oh. Okay, please, don't think this is real, please. Yeah, it's a real place. It's a real place. Yeah, it's a real place. Само след мен, аз Dude, we're gonna go. Guys, come on, we're ready. Let's go. Let's go. Come on. Do this stairway. Dude, that one's stairway. This is Super Mario 64. Да. Тя съм на откап. Аз почвам. Вие там има още на първога. Another house for bears. Not touch fence. И само болит ме. След още умирам. Feel like I'm over here, Angel. It's been 34 minutes. Yeah, that. Dude, can't do this no more.
стискаш зъби. Антоне, стискаш зъби и тръгваш. Байна се изморява. Аз нормално съм въртял педали на 50 метра на клон. И на това не съм се уморил. Но идва на горното пъти с колелото. Господи, тук. Господи, Аз съм сменен с... Право ми се тича. О, не! Защо пък и слънце? Чумукнеш ли, че дразниш? Знаеш ли си така да видим някоя мечка на дървото? Колело е така изненадолу. Ще моя. Е тук. То по-добре пеша нагоре денките си с колело. See the track. Дай ми това. Вземи яка. Абе, зад мене, бе! И аз си отивай в класа. Отивай на отзад. Like Smith Sub-Zero lives water. Swims for minutes. This is gonna be the first 1 hour video. Inside bananas. Айде си отивай накрая. Не си дошъл тук да ми крещи. Dude, I'm so sweaty, man. Dog should be kept on me. Dog should be kept on me. Ето, това беше така. Тук видяхме много малко мечки, ама не. Буквално. What the fuck? Деца, не се бутайте. Аз се снимам не това. What the hell is this? What the fuck is that? Не знам. Я дай пак. Why the fuck is there a ladder, bro? Why is there a ladder, man? Staff only. Аз ще си почувам, вие се морите. Why is
is exploring. That's so weird, man. Check my hat. Oh, there's some fresh air. Yeah, it's finally a cold spot. It's finally a cold spot. Чай, дайте. Служи словами. You must show my face! Give me my phone back. Give me. Neka si spikati. Ja bi jedno da si naši. Iskate li do toaletne? Da! Yes! Brzo. Okay. Oh yes. Oh. Zajto! Oh yes. This is the first 41 minutes. This is the first 41 minutes in my YouTube channel. Flush now all of my face. Oh, I just spot them all. Готов ли си? Ходи избей там ръчичките. So cramp. Drž. Аз съм тук и там на пейките ще ви чакам. И тръгваме към мрежа. После, Анжел, ако искаш на уше да ти кажа нещо. О, не повече ти. Марти, гледай си кръчетата. Я за третя. Защото не знам. Мое! Ама той снима. Що си прави видео? Така че, ама мисълта ми е, че е толкова, ако се говори на зваля. Да, бе, да. Но сега ама аз не съм ти казала без нея, бе. Добре, бе. Дайте ми някакво. Funny outside, man. Okay. This is the. Yeah, this is the. Oh no. Wait. I should just, you know, my fruits. And then in here, fine. All right, guys. Bye.